Добър вечер, дами и господа! Аз съм Чешо Пухов и искам да ви кажа, че щом сте се излъгали да присъствате на това събитие, прокламирано като премиера на нова поетическа книга, значи сте големи наивници. Умните хора като мен стоят далеч от такива неща. Но все пак реших да ви изпратя своето послание и да се опитам да ви извадя от заблудата, в която лековерно сте изпаднали. Този автор с интелектуалните си претенции ни натрапва своите дивергенции. Какъв е той? Някакъв закъснял постмодернист или напрегнат до краен предел книжен глист, който си мисли, че много съвременно пише, но от нещата му нагнило мирише, ако и да са се пръкнали далече от Дания? Въобще личи тук една болезнена мания да се правиш на многознаен умник, да всички да кажат: «Ах, той е велик!» Но от великото до смешното е само една крачка и ето го великият, превърнат в лесна плячка, на смехотворните амбиции от някакъв пройдоха да се превърне в гневен рупор, в глас и съвест на епохата. Пазете се, че ако влее в сърцата ви отрова и ви прелъжа да си купите днес книжката му нова, то утре ще разчита на вашите деменции и току виж пробутал ви и книжка «Конвергенции».